всички от YouTube. Аз съм Dragon11 и днес играя Survival, но той е без Криско. Неизвестно време предполагам клиповете ще бъдат без него, понеже той не е в града, в Нова Загора, но не знам защо е отишъл там. Да, и докато той не се върне, ще сме със същото интро. Да. Опа, да се затворя вратата трябваше. Да, сигурно сте забелязали, че не съм Dragon11. Това е защото този скин ме кефи, но проблема е... Ох, чакайте, че ме забе. Да, проблема е, че нямам... нали мога да намеря скина. Извините, че пак кътнах, както при учениците роден. Няма ли да изгориш? Чуете защо съм с дефолт текстчър пака? Това е защото той... Ох ви! Викам, че станалото и не видим. Да, има лаги. Като гъс. Това е защото този текстчър пак, въпреки че е дефолт и повечето хора не ги кефи, мен ме кефи. Затова. Да изкопая. Тъде да изка цялото дърво. Стига е. Колко високо е това нещо. Разгиля шишки. Това е тук. Що не съм го взел? Доста дърво. Откъде се взема, че взема? Той не мога да разбера. Сега разбира да се умитам от тук, защото не знам откъде идват тия зомбита. Да, пак казвам, известно време сигурно клиповете ще са без Криско. Понеже не е в града, е в Нова Загора. Но да, ако се чудите, съм от Стара Загора. Да. Надявам се това да не е проблем за повечето от вас, че повечето време, известно време клиповете ще са без Криско. Ако е проблем, съжалявам, но не мога да го променя. Тук имам някакво краси гличната вода. Извинете. Да, не знам, беше ми някакво тъпо и взех, че реших да снимам. Да, извинете, ако чуете някакви звуци, просто в момента е 21 часа и се трябва нещо се прави сигурно за ядене, пък майка ми гледа филми. Извинете, ако се чува, но не мога да го променям. Ако се чува, ще клипа, ще е малко фейл, ама поне няма да е голям. Който бе? Да, очаквайте да правя ревюта на някакви модове, ако намеря, естествено. Аз направя едно ревю на един сервер на минигеймс български, обаче те в замяна просто едно окей след като го направих този ревю и затова няма да кача този епизод, защото очаквах с нещо да ми се отблагодарят, смисъл да ме опнат там, да наблюдавам за хакери. Такива пък те просто някакво окей. Да се взема аз тук. Не, че имах голям смисъл да е сложа тук. Не, да, тут джунгла.
Да, трябва ми всъщност. Една секунда. Майка ти мръсна. Добре, бе, тъп език. Keep inventory true row map prevent false. Добре, не видя. Вече ли става? Не. Това малко мадне. Тук е скоро сигурно ще го махам. Да, ако искате да бъда с другия скин на Dragon Genius, напишете в коментарите. И аз ще бъда, ако искате. Лично мое мнение, ако намеря този скин някъде, нали, за download, не да съм с този скин, ще го сложа, защото, пак казвам, лично мое мнение е много важен за мен. Тук се цъкато и дърво. И сигурно се чуете как, нали, сигурно познавате стария профил. Сигурно се чуете как графиката е толкова добра и защо не лаги. Това е защото съм разбрал вече как се снима с Fraps. Да, ако ме познавате от The Gamers Devils, ще ви съветвам, нали, ако сте се абонирали там, естествено, ще ви съветвам да се деабонирате, защото Никола 2305 че не трябва да съм в клиповете, обаче той е пълен идиот. Аз ще ви кажа. Сигурно се чуете защо сме се скарали с него. Ами, това е защото не бях на компютърът и той ми е попитал нещо. Аз не му отговорих, понеже пак казал не бях на компютъра и той ми се разсърди. Ето за това. Ако искате може да го хейтвате, ако искате, ако сте ми фенове на мен, а не на него, може да хейтвате в профила, стария му профил, за стария му профил и за The Gamers Devils ще има в описанието. Със сигурност, защото той просто много яко изнерви. Не мога да ви обясня просто. Плюс, да, може да се деабонирате, естествено, ако сте се абонирали за The Gamers Devils, се абонирайте за този профил, естествено. Искам просто да му натрия носа, да видя, че не бива да се шугува с мен. Знам сигурно за това ще почнете да хейтвате, но просто не знаете колко ме изнерви това. Аз смятам сега да завие тук някъде в Extreme Hills. Чакай да убия малко порките. Сори, ако чувате как се цъкам мишката, обаче пък защото ми е включен предния микрофон. Ако не беше включен, нямаше да се чува, но не помня, не мога да го изключа нещо и ми показва настройки, като ги потърся в старт менюто, откъдето гледах един клип, че трябва там да се оправи. Още пресенца. Да. Там видях някакво зони. Съжалявам, че самия такъв просто ми е много скучен без Fly Sky. Сигурно на вас ще ви е доста скучно. Но нищо не мога да направя, понеже мисъл, значи някои хора биха си помисли, че ние сме заедно само за снимане на клипове. Не е така, хора. Той ми е най-добрият приятел. Имах друг най-добър приятел, но той много рядко говорим, почвам да сме
вече не ми е приятел. Да. Става вечер. Направо върховен, както нямам въглища, с които да се осветят тук някъде. Така просто ще направя. И ще чакам докато стане сутрин. Аз пусти време малко с такава остона ще се събера. Това не е. Обаче пък така се чуят много прекалено силно копчетата. Слагам го. Ако се чуете за какво говоря, това е за покривалото на клавиатурата ми. В смисъл, ако съм го сложил, се чуя по-тихо клавиатурата, но ако не съм го сложил, се чуя прекалено силно. Аз сега го стропам малко върху него. Затова. Добре, не знам защо направих тази пичка, ама все пак. Каменна кирка. Копая още камък да си имам. Честно казано, вече може да играя само с дефолт текстчър пака. Но ако можете да им предложите някакви готини, ще ги пробвам и ще видим. Само да не ми се свърна тук от сняг. Аз за начало смятам тук да заживявам. Едва ли. Дали дано скоро стане ден. Ще е кеф, ако намеря айрон. Твърде на какво ярко. Да, мой сега ще почне на лаги. Оп. Да. Ще пусна да се изпукат тези пържолки. Е така. Това е светлина. Това се нарича светлина. Като цяло може да... като цяло съм казал, че в профила ми в VBox ще качвам уроци, което си е вярно. След малко сигурно ще направя някой друг урок. Примерно как да се направи, че настрой... Катенет. Да се направи, че настройки на Minecraft да слаби компютър. Но... ще видим. Трябва да пусна нещо да се пеке. Пеке. Засветли. Кат 9. Да. И сега като се спамни някакво зомби. Само защото ми трябва да той над менето зомби. Това ще ми е заплезнуща базичката. Тъповца. Твърдената глина можете скидка да си я вземете, ако не знаете. Чакай бе, аз прост ли съм бе? Имам си легло. Тъде имам си вълна за легло. Чакам да стане ден. Бати тъпя са. Окей, легам. Люп. Какво? Сори хора, ама... трябва да легна. Окей, това мисля, че е проблем. Викам. Окей. Викам, че
Ще падна в някакъв кошмар. Ма то вярно, че това беше мод. Не знаете в момента колко ми е тъпо, като се има предвид, че съм без най-добрия си приятел. Да, за хората, които са превъртяли до тази част, си мислят, че говоря за Никола 2005, че ми е най-добрият приятел. Хора, не е така. Той е пълен идиот. Това ще ви кажа. Добре. Да. Тъжи хилът, толкова си повярвах, че... Малко си... Опа. Лесно да се пусна. Въглища. Ще да ги спусна на сега. Добре, той се спална веднага. Това не е ли съм малко прекалено? Бързо да се направя аз тук едни... Опа. Торчове. Оп. Почна тук да усетявам. Хайран есть. Окей, намерих хайран. Тук е вход. Да, защото много си направих един меч. А толкова с голям меч се направих, че нямам думи. Беше се с такава условно, доста се събрах. И дори не знам защо толкова, но каквото такова. Whatever ще кажа. Само две, колко много. Страхме се някой зони да не ми изкара такова. Не ми го изкара, де? Ух, шит! Там да не да килна някакъв зомбак. Бе! Ще имам чувството, че тук ще има спаунер или просто новата версия въжи и дори обикновените удари се спаунват наблизо. Да, след малко сигурно ще спираме този клип. Окей, килнах го. 4 торча останах. Да, поняла съм да са. Да, в този епизод нищо интересно. Добре, тук да бера тия въглища. Да спрям този епизод. Извинете, ако ме чуете тихо, обаче вече казах защо. Ако не знаете или не можете да се досетите, това е защото най-добрият ми приятел го няма, скоби Sly. И просто ми е много тъпо с него. Добре. Някакво да мен стана на линия. Тук да ги обера тия въглища. Охо, аз съм в Extreme Hills. Аз се чуя, ще са толкова малко въглища. Ще са толкова много въглищата и ще толкова малко айрон откривам. Просто говоря така, защото съм си доста изморен.
Не само не доста, обаче ми умре. Стига, точно също кърката от толкова въглища. Често ги убера. Компютърът ми почна да бръмчи. Със сигурност се е чул в какво. Извинете, че ми бръмчи, но съм доста на това. Съм натоварил доста компютъра. Знаете ли какво? Сори, обаче го пускам на Peaceful, защото много ме изкарват звука тия. Изкарват ми акова много. 37 въглена за сега. Това съпна го искам. И сега е доста добре. Добре, вече си имам за full set. Ако събера още 3, ще направя full set още в първия епизод. Кирка, меч, лопата и брадва. Значи една кирка 3, една брадва 6, лопата 7, меч 8. Супер! Плюс... ето вече имам, значи... Чакай. О, не, трябват ми 32. Още 3 айрон, моля. Те. Извинявам се отново, ако пак чувате някакви звуци от телевизор, смях. Такива подобни, но... не мога просто да ги спрем. Къде? О, ето. Оранж. Дано сте ме разбрали защо ми е такъв гласа. Значи, ако са за хората, които превъртат, че не им се гледат клиповете много, да го върнат клипа назад и ще разберат защо ми е такъв гласа. Видите, скала маниери. Мисля, че скоро ще събера един стак айрон. На който доста са кефил. Ще си имам запас от айрон. Дали ще си имам айрон просто. Значи в този епизод също ще си построя къщата. Но докато я строя ще съм забързал и ще съм пуснал да си повторя музичката от интрото. Освен, нали, ако не съм направил вече къщата. Да, сигурно се чуват жителите ми. Да, тук запуших лава. Окей. И да си направя също малко. Те да още 8 торча. Аз почти един стака айрон събрах. Само една тук беше. Да, тук токирката ще ми се щупи за това айрон. Сигурно. Тук се чупи. Ето какво знах. Гатияк. Тук много яко се образува. Извинявам се, че нямам ефекти на това. Майнкрафта нам е слаб компютъра. Тук ще си направя още една каменна кирка. Че да изкопая айрона. Чрез 9 айрон. Хубаво. Устройваме.
И тия останалите поръчки ще се направя пак турчко. Да, и кажете дали ви кефи този скин. Защото мен специално, пак казвам, ме кефи. Въпросът е дали вас ви кефи, защото аз се интересувам от вашето мнение. Или пак ще поубера малко въглища, че почнаха да ми намаляват. Оф, шит. Че почнаха да ми намаляват. Смятам и сега да спирам клипа. Ако ми влезна от стаята, направо го спирам. Без да съм катал час, защото се чуй как майка ми говори. Всъщност обирам този айрон, излизам отвънка и спирам клипа. Мреде. Охе, 55 айрон. Доста добре. Само да проверя тук за още айрон. Добре, какво правите ви съседи? Съжалявам за това. Трябва да така за този звук. Добре, излизам. Ще спирам клипа. Или направо тук ще го спра, защото майче ще дойде в стаята ми. Значи ако не кажа чао или нещо такова, това е защото съм влезнали в стаята. Тук със сигурност ще има айрон. Така да не със сигурност ме залагам да има. Ето. Добре. И гравел мръсен. Добре, 59 айрон. Доволен съм. Излезам. Опа, звънят на майка ми. Съжалявам, че ако чухте. Така. Окей, айде по-бързо. Да. Да приспил. Добре, оп. Аз тук не мога да сложа леглото. Добре, айде. Добре, спрече от този звук. Да. Кик има обаче, че се виждам отвътре на главата. Окей. В смисъл... Няма да спирам сега клипа. Смисъл, оказа се, че няма да го спирам. Всъщност ще го убием това с ръка. Да. Може и да взема, че да го спирам, но едва ли. Ще намеря място за къща. Или ще направя там отгоре само да видя къде е мястото. Ще пусна музичката от интрото. И ще забързам клипа. Ако си мислите, че още снимам с Camtasia Studio, не Camtasia Studio, ми Cam Studio. Не е вярно, хора. Снимам с Fraps. Кракната версия, ако се чудите. Прекалено малко пространство. Ох. Сега е. Опра се. Какво правим? Пожаличка да кажем. Добре. Окей. Някъде тук ще се направя. Тук ще го изравня. Ще запълня това с дърт. И сега ще... И тук ще си направя къщата. Да. Оф, тук има някакъв буклук на... Да. Добре, хора. Насладете се на музичката, която пускам точно сега. Oh, we are the saviors of the universe. We have found the evil and hunted it down. Yeah. Oh, we are Sky City, and we like to party. We just wanna make some new friends along the way.
следващия епизод сигурно ще бъде тук. Да. Ами, като цяло... искам следващия епизод. Известно време имах предвид, че известно време него няма да го има, но да се надяваме скоро да се върне. Да, скина ми стана грозен с тази броня, но поне ме защитава бронята. Окей, добре, тъс, айде го вадя да се смека тия паршуви. Цяло това е за този епизод. Благодаря, че ме гледате. Аз бях Драган, знае си. Вие бяхте... Да, забравих да ви кажа. Скоро сме разбрахме да ви викаме. Вие бяхте нашите геймърчета. Но дана не се е променило мнението. Да, ще го кажа все пак. Вие бяхте нашите геймърчета. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип. И да, цяло това този епизод. Ще ви кажа само, ще спира след като споделите айтеми. Да, извинете, че си ви подреждам толкова време, но съм динамичен, така да го кажа. Да, това беше за този епизод. Ще го гледахте. Вие бяхте нашите геймърчета. Аз бях Драган, знае се. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа.